Черде мъж. Брат! Как почва ми? Чек, това не е нормално, и са флахме, чек, чакай малко. Още не сме влезли. Виждаш ли го, пайка? Къде? Ей там вляво е. На ъгъла е, бе, брат. Нямам брайтнес, чакай малко. Как ти, какъв брайтнес? Той стои тук на ъгъла, бе, брат. Минавам през пажната, ебал само майка. Не! Майка ти да еба! Стига, бе, не! Майко. Добре, защо мене? Ей! Слизам. Мечка, страх, мен е страх. Излизай! Моля! Не мога повече. Бум. Мамо. Молей! Махайте! Господи, какви са тия неща? Тръгни към тях и просто отиде наляво, аз ще го взема, окей? Какво? Брат, трябва да го взема. Аха. Аз не мога да го взема. Защо теб не те зачитат направо? Оп! Зачетаха ма. Направо сте зачесаха. Ще изчакам и се чуват само едни туп, нали? Аз се заминавам. Какво става? Ема за хуя, Чеквай си гърба постоянно, защото... Чуля го. Вайнот, не сме насам. Накъде кажеш? Видя го, тос. Ибане са майката. Ибане са майката. Къбата, Дай. Бегам. Да, ибане са мама. Нещо ме подбива, господи! Мале, да не бъдете баба Николинке! Але ме скачай! Да креци, аз се стъкнах, бе, да го ебам. Я да гледаш едно. Чули го? Дайте да си ходим, той сега ще умре. Какво става? Ебать, проклятия, бръмбърви човеки. Ебать, не остави на бръм. Аз не моля да си изхакам вата в стената. Явно не. Ние сме реално двама, не, ние просто трябва да си вземем това, споко. Аз съм при мамка, аз отивам близко до тях и почвам да бягам настрани. Ти просто отиваш, взимаш го и бягаш към кораба. Да, ама ти ще нас подгонят и ни трябва да влезем в кораба. Няма, ти ще влезеш, да, аз после ще вляза, ти първи трябва да влезеш. Окей? Готов? Добре. Дели го! Бягай! Не мога! Стамина нямам! Какво става, Какво става, Какво става, Какво става, Какво става, Магазин за ста. Вземи. Бе. Я разкажи. Ти го знаеш какво ставаше, Ще пишеш ли нещо на този компютър? Мога да. Черно е. Виж, на мен се вижда газа. Ко?
Чакай сега, пееш ли? Виждаме се къде, брат. Я. Брат. Я. Ма дай на светлото, че тук на тъмното не се вижда. Ти много искаш да го видиш, мая. Ти гащи! Боже. Прашки, очи. Аз съм боксер кия, маняк. Само че от... Не, това са слипове. Виж какви Това са са ти на слипове. пъти в късмека, ти слипове. Искам от два фарекс. И ние сме на другия. О, единия може да е... Уах, няма пидерат. Единия може да е фейк. Не е фейк. Нали имаше единия такъв мол. Не съм го добавил. Какво става? Ще му го сложа отзад. Какво става? Нищо няма, баста и ще... Какво става? Бях казал, че го бях като върнах право. Какво става? Какво става? Дайте си. Да, ще си. Отвори не по! Не, да си умрете. Яри! Лайнари. Какво стана, Какво става? А за ко затвори му отвънка, бе? Аз това тръгнах да отварям, те влязаха направо. Я се вратата към отваря! Пък микрофона ми не е включен. Какво става? И висока, взехме гъба. Чакай, кой е охет? Биго! Аре, ще бъде Сашо, биго! Припи го, да? Можем да го... Ние не Аре, можем да го биго убим е! това. Ма ние не можем да го убим това. Може мек да не може. Какво става? Не, не безспорно. Какво става? Бой! Какво става? Кара го 5-6. Какво става? Кара го 5-6. Какво става? Можеш ли? Бе умираше. Какво става? Не, не можем да го убим. Чакай, не мога да е! Дай, Пара! Не! Какво става? Море! Чакай малко, чакай. Позитно. Така съм. Какво стана, Бага само на Сай толкова. се парят. Абе, тя пари струва, бе, муха. Наши, отваряй! Привет, топала. Ура. Защо и мен, бе? Исках да кажа на Синан, скочи долу, аз ще ги дропна от тука. И само направих. Скочи и само чух. Вика, майде. Ма такъв негатив само се. Скочи. И какво викаш си, най?